Така в предаването ще дадем думата на анализаторите как ще се реши политическата криза в Румъния и кой може да върне надеждата на избирателите, че промяна на сегашната ситуация е възможна. Отговорите на тези и други въпроси по темата ще търсим в разговора си с колегата Владимир Митев, познавач на процесите в Румъния и създател на сайта Мостът на приятелството, в който се публикуват материали за живота в България и Румъния. Здравейте, господин Митев. Здравейте. В ваша скорошна публикация разглеждате протестите в Румъния в контекста на сблъсък между двата големи лагера в дълбоката държава. Моля ви, кажете, кои са тези лагери и какви цели преследват те? През последните години борбата с корупцията се води от антикорупционната прокуратура ДНА, съдейства и вътрешното разузнаване СРИ. Подкрепена е и от широките кръгове на румънската десница и от президента Клаус Йоханис. Тази борба с корупцията създаде могъщ обществен и медиен разказ, според който политиците са изначално крадци, партиите корумпирани, а държавата е тяхно убежище, чрез което те се опитват да спрат обществения прогрес. Така нареченият технократски проект, който имаше за лице управлявалия от края на 2015 година до края на 2016 година бивш еврокомисар Дачан Чолуш, бе въплъщен именно на този дискурс. Целта на проекта бе допълнително отслабване или дори неутрализиране на партиите като фактор и още по-голяма доминация на международните стопани на румънската икономика и техните местни съюзници. Изборите от декември 2016 година обаче дадоха много добър резултат на социал-демократите и поне временно блокираха реализацията на проекта Чолуш. Подобно на останалите партии, социал-демократическата също може да бъде критикувана за много неща. И за корупция, и за клиентелизъм, и за сервилност прямо чужди интереси. Но в случая тя се оказа препятствие пред постоянното утвърждаване на властта на институциите и лобитата, които поддържат борбата с корупцията. Ето защо според мен това, което наблюдаваме в момента, е поредна схватка между тези два големи лагера. Ако дефинираме тази битка като сблъсък на чистите и честни хора от средната класа с крадливите политици, е повече от очевидно коя страна е правата. Но в Румъния има и усещане, че борбата с корупцията, освен многото свои успехи, преминава границите на здравия разум и се превръща в една машина за репресия. В края на 2016 година Юрактив писа как самият президент Йоханис се е страхувал, че е уязвим заради придобит по незаконен начин имот, който е трябвало да върне след съдебно решение. Отново в края на 2016 година шефката на антикорупционната прокуратура Лаура Кьовеши бе оправдана по твърдение, че е плагиатствала своята докторантура. Това обаче остави у критично мислещите румънци усещане, че системата е прикрила нейното нарушение. Ето защо според мен е по-точно да гледаме на случващото се в Румъния не само като на битка на доброто с злото или на честността с корупцията, а като на схватка на два лагера, всеки от които носи някаква истина и някаква лъжа. Господин Митев, Румъния заема челно място сред държавите, осъдени в Европейския съд по правата на човек. Според вас, можем ли да говорим за известна избирателност в румънското правораздаване? Действително, през 2015 година Румъния е била на трето място по брой дела, по които е осъдена в Европейския съд за правата на човека, след Русия и Турция. Букуреш от години е на лидерски позиции в тази класация, а многото осъдителни присъди водят и до плащането на големи обезщетения от държавния бюджет. Този факт всъщност разкрива сянката на румънската борба с корупцията. Сегашното правителство използва обективно съществуващи искания на Европейския съд за правата на човека, на Конституционния съд и на организациите на магистратите за изясняване на разпоредби, които са използвани в борбата с корупцията. Всъщност то получи съобразно алиби да въведе изгодни за себе си промени с аргумента, че търси реформа и модернизация на правосъдието. А тези аргументи на правителството и действията, които наблюдаваме сега, потвърждават очакванията на политически анализатори, с които разговаря Букуреш веднага след парламентарните избори през декември. Те прогнозираха, че се очаква война. В сегашните бойни действия правителството използва аргумента, че борбата с корупцията има нужда от реформиране. В същото време промените, които то въвежда, помагат на влиятелни лидери на социал-демократите или на техни съюзници, например председателя на социал-демократическата партия Ливио Драгня или бившият вътрешен министър Габриел Опря, да се измъкнат от лапите на антикорупцията. В петък обаче румънският омбудсман Виктор Чорбе сезира Конституционния съд във връзка с спорните правителствени постановления, чето юридическо наименование е спешни постановления. Той се обоснова с мотива, че няма спешност във въвеждането на тези промени, така че те могат да бъдат обявени за неконституционно съобразни. Социал-демократическата партия е най-голямата партия в Румъния и е най-стабилната от всички съществували след 1990 година. За нея се твърди, че в най-голяма степен е запазила клиентелистските мрежи, които са доминирали страната преди промените.
От друга страна, именно факта, че социал-демократите имат най-силни позиции в парламента и държат правителството, им позволява в най-голяма степен да се съпротивляват на антикорупционния поход на техните политически опоненти. Срещу социал-демократите има голяма омраза в средите на градската средна класа, която гледа скептично на техните избиратели, които често живеят в по-малки населени места и ги подозира именно в клиентелизъм и корупционни зависимости. Борбата с корупцията често е виждана като средство за прочистване на политическата сцена от динозаврите на прехода. И тъй като социал-демократите са доминираща партия, много често те попадат под нейните удари. В същото време тя е виждана и като начин да се модернизира страната, а в публичния дискурс анализатори описват социал-демократическата партия в някои случаи с епитета социална изостаналост, тъй като нейните избиратели по-често имат националистически разбирания или, ако мога да цитирам, се вълнуват повече от миналото, отколкото от бъдещето. Има ли сред протестиращите в момента привърженици на социал-демократите или пък хора гласували просто за тях на парламентарните избори? Напълно е възможно да има привърженици на социал-демократите на тези избори, тъй като и сред техните избиратели има такива, които не одобряват бързите действия на правителството за измъкване на приближени свои хора от затворите. Има обществено усещане, че съществуват и по-наболели въпроси от реформата на борбата с корупцията, които също трябва да се решават приоритетно, например в областта на образованието и здравеопазването. Това мислене, което сега ви представих, е много логично и затова ми се струва, че ситуацията има нужда от малко повече обяснение защо се стигна до нея. Моето лично мнение е, че бързото разразяване на сегашната политическа буря в Румъния има общо с пренареждането на балансите вътре в румънския управленски елит след изборите и след сформирането на ново правителство. Част от това пренареждане е изпращането в резерва на силния човек в вътрешното разузнаване Флорин Колдия, което се случи през януари. Преди това няколко години медиите постоянно пишеха, че Колдия и шефката на ДНА Кьовеши заедно водят борбата с корупцията. Господин Митев, въпреки уличния натиск, ако мога така да се изрази, и сигналите, които дойдоха от Брюксел след събитията от последната седмица, румънският премиер Гриндяно беше категоричен, че правителството му няма да оттегли спорните постановления, извели хиляди хора по улиците. С какво си обяснявате вие тази неотстъпчивост? Според мен правителството усеща, че сега има по-добра от всякога възможност да предефинира в границите на постижимото борбата с корупцията. За него е важно да не отстъпва лесно, защото това е битка, която то води както за бъдещето на Румъния, така и на румънската политическа класа. Последната би могла да бъде натикана съвсем въгъла, ако борбата с корупцията продължи необезпокоявана. Улицата се мобилизираше за протести и по-рано. През ноември 2014 година протести предшестваха победата на предпочитания от Запада кандидат Клаус Йоханес на президентските избори. Отново улични демонстрации доведоха и до падането на правителството Понта през есента на 2015 година. Разликите с предишните протести сега ми се струват поне две. Първо, в Белия дом е Доналд Тръмп, с когото Ливио Драгня вече се срещна, обявявайки, че ще изведе стратегическото партньорство с щатите до нови върхове. Второ, социал-демократите спечелиха с много добър резултат изборите през декември. Според мен тези два факта обясняват усещането на социал-демократите, че сега имат по-голям ресурс за съпротива. Може ли да се ангажирате с една прогноза в края на нашия разговор? Докъде могат да ескалират протестите и възможно ли е повторение на събития като ставка на правителството като през 2015, за което вече споменахте преди малко? Някои анализатори лансират идеята, че подобна оставка е възможна и със сигурност самите протестиращи очакват министерски оставки. На мен се пак ми се струва, че сега ситуацията е малко по-различна и именно поради тези причини, които посочих в предния си отговор. Организаторите на протестите обявиха, че на 5 февруари ще организират още по-мащабни демонстрации от тези, които се проведоха миналия уикенд. Дори има очаквания, че може в цялата страна да протестират до 1 милион души. Това, което в случая ме впечатлява, когато гледам протестите всяка вечер по румънската национална телевизия, е, че двата големи лагера в румънската държава сякаш до такава степен си нямат доверие и не могат да се разберат помежду си, че провокират протести с стотици хиляди участници в опита си да постигнат нов баланс. Аз съм сигурен, че в крайна сметка балансът ще бъде постигнат. Въпросът е на каква цена за двата лагера и